Така, добър вечер, зрители, аз съм Борочкията и днеска и ще снимам клип на стандоф. Така, до мен е моят брат Денислав. Здравейте, хора. И това е втория епизод за днес. Първият може да не би харесал. Ма интересува. Който от вас не знае, братя сме. Ами ние, бе. Нали в началото го казвам, тук с мен е брат ми Денислав. В първия клип нали го казах. Но съм чал нас. Знам. Как се каза? Аре, бе. Най-накрая. И така, Рума ще ми се казва Ро-Ма-Е. Виж как се казва. Роми. И ще го кликна да е с знамена. Който не знае, трябва да в тези нива трябва да отиваме и да взимаме другото знаме и да го носим до нашата база. Аз няма да играя в това ниво. Що е? Аз не го искам в ниво. Аре, нищо е. Само една игра, моля те. Докато свърши тук времето. 10 минутки ще изтраеш. Ага. И тъй. Кого се взима сега? Колко ли съм си? Мишка кара колело, Денислав ще изяде за едно дърво. Защо не ма поинтересно знамето, бе? Няма, как го взети? Да, брат, аз поличам. Бира. Бързо е. Аз го видих. Да, брат, аз няма да играя. Защо? Що си честен? Какво съм направил? Играеш с сам. Какво е направил и пита? Играй. И пита. Питаш. Ще запитаме си. Аре, бе, един час не можеш да идиш. Аз ще чакам на това гледам. Няма да играя. Не ме интересува. Стъпанар. Да, И пак не те чувам тръгвам някъде се. И така ще играя без моя умен брат. Тихо си. Пак ме убиха. Не ме интересува. Мишка. И пак ме убиха. О, случва от нея. Айде. Ко ще се ли ще чуе, Мишка? Айде. Аре, бе. Ей! Много съм аз на тия тапанари, бе. Убих двама за си. Не ме интересува. Между другото, ядовите, които ги изкара, може да ги изрежеш от клипа. Няма. Да ме чуят как съм нервен. На бит. Първо аре бе, клоун, не ме дай да гледам. Зрителите ме чуят да гледат дете. И пак сак. Бе, вие с друго не можете ли да играете, бе? Вас... Значи, както е най-силното оръжие. Тупък.
Или по кемката, не знам, не съм правил разлика. Пак. Малко. Айде, знам. Гръб. Аз пак съм на първо място. Кой ви чува? Зрители? Гледай го читара през стилите, минават кошните ми.